Здравейте, приятели! Балкан Фолк започва. Имаме и днес 40 минути време, което ще посветим на българския фолклор. Това, което ни обединява и нас, и вас, е любовта към него, желанието да го съхраним. Така че вижте сега кратко, в една минута, как ще изглежда днешната ни среща. Днес първи в Балкан Фолк ще участва танцов състав Средногорски полъх, град Ихтиман, с танца Средногорки. След това ще продължим с родопските песни «Бела съм бела» и «Ой, момиченце» в изпълнение на самодейна група за изворно народно творчество Орехово, село Орехово, община Чепеларе. Днес в Балкан Фолк ще участва и група за автентичен фолклор «Здравец» към клуб на пенсионера Свети Георги, град Поморие. Очаквайте еркечка китка и хора на стрята. Специално време днес ще има и за танците на група Кодрени към Дому на културата град Калараш, Молдова. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията за този четвърти месец на 2018. След краткото видео представене на днешното предаване, сега започваме с изпълнение на първия състав. Това е танцов състав Средногорски полъх от град Ихтиман с ръководител Мариела Иванова. Ще гледаме изпълнителите с танца Средногорки. Хореографията е на Димитър Дойчинов, музиката на Тодор Прашнаков, а постановката на Десислава Иванова. И така, гледайте Средногорки! Thank you.
След като гледахме средногорски полъх, сега е време да се насладим на изпълненията и на групата за изворно народно творчество Орехово от село Орехово с ръководител Антон Шопов. Тази формация идва от Орехово, което се намира в община Чепеларе, а това означава само едно. Ще се потопим в магията на невероятните родопи. Да го направим заедно. Thank you.
Продължаваме. След родопския фолклор, нека да чуем и видим и как звучи този от Странджанския край. Ще го направим с помощта на групата за автентичен фолклор Здравец към клуб на пенсионера Свети Георги, град Поморие. И така, приятели, оставям ви в компанията на изпълнителите от морето. Thank you.
нарядин красова, пеляш прикачи, а ти са назад и знак, не да видят мали хора. Следващите 10 минути от днешната ни среща отделихме за абсолютния европейски шампион по фолклор за 2017 година. Става дума за танцова формация Кодрани, която работи към Дома на културата в Кълъраш, Молдова. Изпълнителите са невероятни. Ще ги гледаме с два танца днес и с едно интервю.
сме щастливи. Виждате по лицата на децата и те са щастливи, че получихме тази награда. Тук се чувстваме много добре. Пълни сме с енергия. Пълни сме с хубави емоции. И у нас в этом году, в ноябре месеце, у нас будет юбилей 65 лет. Тази година през ноември ще имаме юбилей. 65 години от създаването на ансамбъла. Групата има богата история. Като започнем от онези години до днес, състава се сменя, дори ръководителите се сменят. Ето ме мен, идва следващата смяна. После те ще приключат станците, ще дойдат други танцори. И така се създава историята на колектива. А тя е много богата. Ние сме щастливи, че имаме такава история. Но ми били в други фестивалях, ми били в Чехии, били Цветуча Чехия. Участвали сме и в други фестивали. В Чехия, разцъфваща Чехия. Миналата година участвахме в Гърция. Бяхме в Централна Пирея. Отново фестивал от Европейската асоциация. Национални фестивали и конкурси сме посещавали много. Танцуваме национални танци, но и на други народи също. Например, цигански танци. Както и днес показахме цигански танц. Днес показахме и хоро каласут, танцува се в Южна Молдова. Култура наша народна, нашето фолклорно изкуство е много красиво. Взимаме по малко от всеки регион на страната и се събираме да направим нещо красиво за сцена. Децата да се чувстват хубаво, зрителите да се чувстват добре. Утре ще покажем други два танца от други региони. Хочу пожелать Еврофолку этому фестивалю, чтобы... Искам да пожелая на Еврофолк на този фестивал да просъществува и в бъдеще. Да продължава да ни радва, да продължава да ни събира от различни страни и да се срещаме тук. Заедно сме тук по хубав повод. Да се сприятеляваме помежду си, а не да правим война. Еврофолк дава тази възможност.
фолклорът. Споделено познание. Минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора. След изпълнителите от Молдова, сега е време за български фолклор, за 4 песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Гледайте внимателно и изберете една от тях. Бухал, бухали, куцапи, гел, мел, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, Лику цапи важя суче, гео, мел, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, важя суче, луки, връзва, гео, мел, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, Коя мома ще се рушка, гео, мел, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, не ви мома ще се рушка, гео, мел, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, Кой ли момък ще я рушка, гео, мел, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, Тодор момък ще я рушка, гео, мел, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, Ваша лушне триша цуне, гео, мел, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче.
Така, приятели, ако вече сте направили своя избор, то гласувайте за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адреса град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.